Ало, да. Важен е телефон, да. Кой е там? Перо, ти ли си, бе? И я па викам, забравил си ми броя, бе. Па не си забравил, ама 3 години пройдоа от предходните избори. Снимате. Това и 300 пути звъни да му... Те по дома и съблашки седем, отмарам, гледам телевизия. И знаем да какви да ти избори, по какво не. И гледам ги ние всеки ден. Пък и видим за кой ке гласamo. Видимо кой шо ке обекя. Едни речея ке да вале брашно. Едни ке да вале зайтин и шикер. Викам, чекам да дойде некој с яйца. Защо со яйца? Па да правим от торта, нели со яйца некој да дойде. И Великден. Перо, слушай, другачи. За мен и за Блашки, да гласаме и да не гласаме, лепи сол пак и си ядеме. А да гласам за некои шо ядат чоколади и бифтеци, братче, той мало сутра. И така, поздрави по дома, па викни некът на гости да дойме, ке донеси ми ние 1 кило шекер и кафе, и кафе ке донесем, Нескафе ке донесеме. Айде. Даже, кой беше на телефон? Перо, нали? Шо сака? Да сме гласале за ним. Абе, taj паразит još ли сака да трема от тази фотогия? Шо мислям, вечна е? Па Стоянка го намести в общината. Сметководителка. Она не знае 2 и 2 да пресмети. Керка го намести го възпитувачка, она не знае да си избрише носо, като и тече лизнуе си. Възпитувачка за децата ки била. Дека пъти най-ли са такви да се дружиш. Ай, не ме нервира. Оста ги тереси работа това, бе, ще се кираш. Какво обек е той? Ники обек е мини, обек е на ова, обек е на нея, ти да заокружи ги сики, ай, тереси работа. И какво ни обек е ми, не ме нервира, дай имам кафе да си пия. Шекеро, от коя партия?